Здравейте хора, аз съм Алекс и съм нова в канала и днес ще играем World Football и ако ви хареса клипът, абонирайте се и лайкнете това видео и да знаете всеки ден в 5 часа ще правя нов клип и клиповете ще бъдат в понеделник от 5 часа и в петък в 5 часа. И ако ви е харесало този клип, дайте лайк, абонирайте се и и пишете в коментарите другия клип за какво искате да бъде. И ако мога, аз мисля другия клип да го направим на Brawl Stars, защото един приятел е много запален по Brawl Stars и аз мисля да се изтегля, да видим каква е тази Brawl Stars. Аз съм я имал, но вече не я играя. Разбирате, вече играеме FIFA 21, но не мога, защото PlayStation ми е в Пловдив, а аз съм си вкъщи. И да, хора, виждате, започваме с много лесен гол, който го вкара Ебрухимивек от Барселона, мисля, че, но не знам много. Мисля, че Меси е най-добрият футболист и Роналдо, но Меси в Барселона върши цялата работа като цяло. И хора, този клип ще е някъде 10 минути. Виждате вече 10-та, вече 12-та минута и вече сме 2 гола. Ако съм добър, пишете в коментарите, защото виждате... Опа, без да искам го... Добре, защо го спъвам? Не мога да разбера защо този клип ще е за време. Ще изиграем някъде 2 игри на тази игра и приключваме клипа. Но, ако искате, пишете в коментарите и веднага след това ще си изтегля Brawl Stars и ще играем на Brawl Stars, ще събираме анбоксинг. Да събереме, защото знаете, аз обичам анбоксинги и съм видял Габинка, Готика, Слави да правят анбоксинги и аз мисля сега да направя и аз. Ще събираме... Аз ще съм 0 купи, аз се изтегля и сега след малко. Но новия клип ще бъде в 3:30 някъде, защото трябва да ми се зареди телефона. В момента имам 32%. По времето свърши, 4:0 сме. Ние пробваме да направим 6:0. Един път, като играхме с приятеля ми от дома му, разбира се, бяхме на гости и бяхме 11:3. Се бяхме фанали за 2 лева. И викам му, аре, направя 11, станем ли, ми даваш 2 лева. И след малко гледа 1, 2, 3, 4, 5. И след някъде около 4-5 минутки има гледа, аз съм 10, пък той има някъде 5 секунди и дават дуспа, защото ме спъват. И в последната секунда аз бях Меси тук и играта не ми е с хак, но просто си ги купих. Барселона си купих, всичкото си купих. Ако питате, защото като се изтеглите, няма да можете така да имате Барселона. Но трябва да се купите и на Brawl Stars няма да купуваме джемове, защото един път дадохме пари и не дойдоха джемовете. Дали ще... вече сме 6:0. Спробваме 8:0. Целта ни е да съберем 20 лайка и пускаме... Ако събереме на това клипче 15 лайка
и на другото на Brawl Stars, дето ще пускам след половин час, ще пускаме новото видео в срядата, примерно, след училище, защото съм... Сещате се, седми класи. Да. Вече сме 7 на 0 и мисля след малко да си тегля Brawl Stars. И като цяло ще почне клипа на Brawl Stars след малко 3:30. Очаквайте ме в YouTube. Ще посна това видео. Ето, свършихме. И третото видео ще е... Не знам. Пишете в коментарите и ако имам възможност ще го направя. А от мен чао!